Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Хайде, ръцете горе! Диджей Ива Марина, генерала. Let's go! Атака! Шефът ни е гати пица, шефът ни всеки го обича. Шефът с кеф заплати плаща, малеле, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и не нализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от ной редовно имаме право. Най-добрата фирма нашата е. И най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Вие слушате радио Фаворит, номер музика от душата. Точни момчета са колегите, да не ви разправям за колежките. От жените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички виски. На Ненчо фирмата е номер едно, оборотна и не нализи. Данъчните кефи